Тук на камерата гледаш? Не, гледаме. Айде да ме убият. Дано. Вие кубите ще сме на финал. Tati ne mi каза. О, май го нема. Там е там. Те Станислав ли е след до дома? Да, Нали? по-ниска, да. Айде да ме убият, но ти са много добре, аз ги гледах по начин. Айде! Но те поистина слаби. Да, те бяха са слаби, не. Аз ги гледах ти там с тия локо горе на Оряховица ли, смисъл нали между нашия матч. Те играха добре да си такива. Вие видите как на финал. Да. Имате и следски матч. Следски има. Ей! Мани ми ръка. Да видим се. С един отзад отбора ще играеш на финал, гледай. Да? Аз съм за Олимпия. Ти ботки гледат добре. Добре, гледай да видиш как играят. Ти много грамотно си подават. Браво, бе. Айде, Бутия. Браво, бе. Добре. Целият мач ще си го снимем. Това е целият матч, това са на треньорите, това е нашето. Вили, що го няма, бе? Те нали е с другите? Да, ма те нека играят или не си? Не са. Браво. Какво свириш? Ти се бати много. Стига, бе. Един се прибирам. Осми да гледам матча, че ставаш. Браво. Не гледам матча. Айде, бе. Абе, то малкият кубата ли беше, бе? Той е не. Куба от Таско взел. Не. Пак беше някакъв такъв, не беше. Не, бе. Ти от своя си за Олимпия, те представят. Да. Ще видим тогава, когато ще ще се разбере. Добре. Те се подават, въпрос е да работи. Дават се да го виж. Играт много грамотно. Това не трябва да прави. Това не трябва да прави. Да остават такова, да могат да шокират. Така се вижда много добре. Много се вижда. Ти цеска не го ли водиш вече? Грища са направил, да, без такси и плащане екипи. Няма значение. Той е забрал 3 номера. Да, по 3 набора играят горе-долу.
Майката на Кева. Не става се. Сега не става. Ще трябва да вкарва, заради това играе, да вкарва. Това ли бе? Да, може. Добре би следе кратко. Дъното е празно, бъде. Дъното е воде. Ето, го виждам. Добре, така. Браво, бе. Как я оставихте всички, бе? Айде, бе, бутния. Бутния на некой, де. Не така, бе. Не така. Не така. Абе, но това какво са ученики, това е това? Браво, бе! Как можа да изкара, бе? Как можа да изкара, бе? Марти. Страхотно е, браво. И що не бе знам. Не, вратарчето ми добро. Браво, бе, Давай! Що не викаш аз, верно? Браво, Харс! Браво, бе! Браво! Браво! Така, браво! Браво, бе. Айде, Влади. То не иска Влади. Да, бе, Влади, аз това го бъркам в кубата. Кубата от тази. Да. Какво свири това, бе? Браво, браво, много хубав мач става, браво. И то гол трябваше да влезе, това беше много късно. Ти ръце, бе! Айде, тръгни, бе! Те откъде коментират там. Бабиш. Същия? Айде, браво! Айде, бе! Дай го Айде, покари, бе! Айде, бе! Абе, съдиите, разваляте децата, бе! Сърбули! Аз он ще да го бием на нашия мач. То не свири дуспа, бе! Капут! Какво? Шуп! Как няма да даде дуспа, бе, човек? Да, това виде! Я видя. Те са най-добрите от тази група. Жоро! А дай фал се, бе! Браво, бе! Ваня, познаваш ли тия съди, бе? Аз един го да е валил. Трябва да са ни приятели, Васи, в принцип. Ще Им чупа краката. По-добре да не ги познаваме. А? Ако ще ги биеме, по-добре да не ги познаваме. Приятел да бием не върви. Айде! Айде, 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 Жоро! Добре, добре, айде сега. Не я гони, бе! Те си гонят. Бобе! Айде! Айде! Айде, Сашони! Давай, Тони!
Хубав мач, ама ще трябва да биеме, бе. Айде, бийте. Аз съм за вас. Фал, бе! Ударя с ръката, бе! Съня! Ще го нервираш нарочно. Ще му чупя зъбите, ще го претръпа. Дай го! Давай, Гого! Ъгол! Ъгол, бе! Църно! Букук! Майка ти да еба! Айде, бе! Лехидърник! Скашник! Палачо! Ще ти чупя краката, Букук! Знам те къде живееш! Абе, не бе, гледай, бе! Браво! Да. Айде, Тони, айде! Скората! С всичко. Добре. Ай, че го Вика, видя ли ме? Това че са голове човек, бе. Това са те да... Извиняваш. Бой, бе. Няма значение, какво ще да би? Важно да свират правилно за децата. Правилно, аз съм деца. Правилно за децата да свират. Да, бе, на вас се даха, дуспа на нас се даха, дуспа... От мен е глупане, от мен. Да, Да, това е смешна работа, това са деца, не знаеш. Те пари също си беги. Това същите охлюби, бе. Не са ли същи? Трябва да се пребият. Ама то цялото БФС е такова, бе. И ще свира цяло. Дай, Леше! Бутя! Влизай! Айде, бе, Георги, играй, бе! Браво! Айде! Айде! Дай! Айде! Подай му, бе! Не можа... Дай! Браво, бе! Как може, бе? Ти се подиграват с децата, бе. Ама тя беше преди това засадата, виж какво я би. Преди това на Гого имаше фал. Помни как се подават. Браво, браво, Леше! Айде, бе, Георги! Братанче! Да, не е гол. Седем паса. Айде, момчета, дайте! Жоро, вкарай, бе. Абе, какво направихте, бе? Абе, какво правите, бе? Георги, събуди се! Един влезете едно от двете положения. Те са добри бити. Само шпагат. Да. И вече не знам какво правя. Как? Айде вкара оттам. Ай, по-силничко и няма отива. Колко ще Не си ядосвай, Дани. Айде, подай му. Няма да бъдем. Има станцов да бъдем на страни. Не по диагонално. Не лъжи, бе! Абе, не лъжи, бе, момче, бе! Голямо геройство! Браво, царята видя! И корнера не го видя. Водичка искаш ли?
Настрани. Това е проблема, че там се откриват само често. Отвори му, бе. Такива центрове ще ми бива, аз човече отстрани. Какво? Аз гледах в матча Соя се изнасят в центъра. Айде, давай! Давай, добре! Айде сега, давайте! Ти си сменил това. Ало? Удобно му. Те ще влезе вътре. Нищо, няма проблем. Браво, браво! Давай, не се отказвай, бе! Браво, бе, Станиславе! Кой е другар? Това другар е голем вратар. Тата ще го пазиш. Хайде, стани до него. 10 номер е сам. Абе, чувай! Не мога да чита топката на кризата. Не, щом не са ти дали. Щом не са ти дали. А ти звъна малко по-късно, след половина един час нека. Ай. Колко минутата? Свърши ли? Това ти беше жив.